центъра. Ние подготвяхме документи за първоначална регистрация. Идваха мокри, окъсани, вървели са с дни, някои с седмици, бяха гладни, бяха жадни, болни. Имаше и случай, в който един човек беше припаднал в офиса. В този момент бях сама. Бях се обадила на бърза помощ. Реагираха много бързо. Дойдоха на място медицински екип. Помогнаха на човека. Разбрахме, че е жив и здрав, всичко е наред. Обаче това беше в последствие, че той е пил мръсна вода в гората. Не е ял с дни. Също така и много малки деца идваха боси, без дрехи. Също сме помагали с храна, с дрехи. Мога да кажа, нали, след това продължаваха да идват при нас тия същите хора, след като получат зелените си карти, за да ги регистрирам колегата ми в системата, за да могат да получават помощи от нас. Здравните ни консултации много често се ползват, както има и въпроси за свързани... Постоянно търсиха адвокати, също имахме колеги, с които работихме. Какво мога да ви кажа, че те имат нужда да има ръка, която да им помогне, когато наистина са нуждаят се от нас. Има хора на външни адреси, много семейства, които живеят без отопление, без вода, без храна. Някои имат нужда за плащане на наем, също за което сме им помагали много пъти. Когато имат нужда от лекар, но те не знаят, не познават езика, трябва някой да ги придружи до лечебното заведение. Ние го извършваме това. Овластяване, придружаване, посредничество. Мога да кажа, че искат децата им да учат в български училища, но това е много трудно, както и колежката Таня спомена, защото има ред, в който трябва да бъде последван, но тук в България системата ни куца с една дума. Мога да кажа още, че децата искат да учат различни езици от български, английски, немски, интересува ги образованието, семействата им търсят работа, но в този град няма такава. Има много работодатели в града, които са помогнали на бежанци и работят изцяло с бежанци, които им помагат, дават им работа. Мога да кажа още, че те, когато дойдат пред нас, виждат помощта ни, виждат как ние наистина искаме да им помогнем и те го усещат и ни имат доверие. Това е най-важно за нас, те да ни имат доверие. Това мога да кажа. Благодаря. Благодаря ти много, Каролина. Твоята роля беше много ключова в всичките ни усилия да помогнем на над 3500 човека по проекта. Са се обърнали към нас. По-голямата част от тях бяха от арабско говорящи страни, като Сирия, Ирак, Палестина, Египет, Мароко, Тунис, но разбира се имаме много хора от Афганистан, от Украйна. Също така държа да спомена, че целият този проект имаше много предизвикателства, свързани с войната, с COVID-пандемията, с войната в Украйна, която започна. Така че тази гъвкавост за нас беше много ключова, тъй като позволи да включим и тези нови потоци от хора, стотици хиляди хора, които идваха в България. Разбира се, ние успяхме да помогнем на няколко стотин от тях, които бяха в този регион, в Хасково и в Стара Загора, с каквото можем. Нуждите на бежанците са огромни, те имат своята сила и понякога имат нужда просто от една малка подадена ръка, за да може да продължат пътя си напред и да изберат кое е мястото, което ще нарекат свой втори дом. Искам да дам думата на един от ключовите ни колеги по проекта от бежанската общност. Той е минал по този път и неговата история е много ярка, свързана с това какво значи да бягаш от рутината си и да търсиш убежище. Хамид Хошия.
е културен медиатор и ще ви помоля да сподели няколко думи за това какво е да работиш на първа линия близо до турската граница за неправителствена организация, която защитава правата на търсещите закрила. So, hello everyone. I think about technical things, statistics and so many things my colleagues already talked a lot. So I'm going to talk about some challenges that I had. One of the things I was doing is to register people and keep the information.